Фермер отглежда 531 домата и може да продаде 176 от тях за 3 дни. Като се има предвид, че запасът му от домати ще намалее с 176, колко домата ще му останат? Така, той започва с 531 домата. Нека си освободим малко място за работа. Така, започва с 531 домата и може да продаде 176. Тоест, ще извадим 176, които той ще продаде. И колко ще останат? Толкова продава за 3 дни. Питат ни, колко ще са му останали след 3 дни? Просто трябва да извадим тези 176. Оказа се доста ясна задача с изваждане. Нека да видим как може да се реши. Ако отидем направо на мястото на единиците, всъщност, нека да го направим по два начина, така ще е по-интересно. Както обикновено го решаваме, в действителност се случва ето тук в дясно, така 500 плюс 30 плюс 1 и ако извадим 100, после извадим 70, после извадим 6. Написахме го по този начин, защото петицата в 531 е на мястото на стотиците, тройката е на мястото на десетиците, едно на мястото на единиците. И сега ще бъда малко по-ясна в тази задача. Нека да започнем от позицията на единиците. Едно обаче е по-малко от 6. Ще бъде чудесно, ако можем да поиграем с някои от десетиците. Така че право нека да отидем при десетиците и да пренесем една от тях. Там ще останат 20. Ще вземем една десетица, така получаваме 11, защото добавихме 10 към 1. Преместихме 10 от мястото на десетиците до 1 и се получи 11. Ето, вадим 10 от 30, остават 20, а тук към 1 прибавяме 10, стават 11. Ето, залепяме единицата на едната десетица и стана 11. Получаваме 11 на позицията на единиците и сега вече можем от 11 да извадим 6. 11 минус 6 е 5. И сега продължаваме към десетиците. На мястото на десетиците имаме 2 десетици минус 7, което всъщност е 20 минус 70. Но това 70 е по-голямо от 20. Така че трябва да добавим нещо повече към мястото на десетиците. И така ще трябва да отидем при стотиците и да си вземем назаем. Значи имаме 500, имаме 5 стотици. Там остават 4 стотици. Вземаме една стотица и я пренасяме при 20. И получаваме една стотица, 100 плюс 20. Така, извадихме 100 от 500, получихме 400. След това взехме 100, сложихме го на мястото на десетиците и така станаха 12 десетици или 120. Всъщност, като вземаме 100 от 500, го превърнахме в 400, след това добавихме 100 към 20, направихме го 120, но просто пишем 12, защото това са ни десетиците. Това е мястото на десетиците, а пък това е мястото на стотиците. След като сега числото на мястото на десетиците е по-голямо, получаваме 120 минус 70 или 12 минус 7, 5. Всъщност 5 десетици или 50. Така че петицата представлява 50. Най-накрая отиваме на позицията на стотиците. Така, имаме 400 минус 100 е 300. 4 минус 1 е 3. Тази тройка представлява всъщност 300. 3 стотици. Ето, така че сме приключили и получихме 355. Фермерът има 355 домата в края на 3 дни.